това видео ще ти покажа как да гледаш всички мачове от световното първенство напълно безплатно и законно. За начало отвори браузъра си и потърси официалния сайт на RTVE, испанската обществена телевизия. След като влезеш, е възможно да бъдеш помолен да създадеш акаунт. Можеш да го направиш, като използваш своя имейл адрес и парола. Както можеш да видиш на екрана, процесът е много лесен и отнема само няколко минути. След като завършиш регистрацията, ще трябва да потвърдиш своя имейл адрес. За целта, просто отвори входящата си поща и натисни върху линка за потвърждение, който RTVE ще ти изпрати. Ако се намираш в друга държава и сайтът не работи, или се сблъскаш с някакви географски ограничения, в описанието на видеото ще оставя VPN услуга, която може да ти помогне в такива случаи. Освен това, тя предлага пробен период и може да бъде интересен вариант, ако имаш нужда от достъп извън Испания. По този начин можеш да се наслаждаваш на мачовете от световното първенство без усложнения и по напълно законен начин. Ако този урок ти е бил полезен, не забравяй да се абонираш за канала и да оставиш харесване за още уроци, обяснени стъпка по стъпка.